най-популярното име в България. Иван и Георги. Вярно. Имаш за да. Мой приятел? Не съм. Но гледам... Математика ли? Взех решение, Мартин. Утре след делото си събирам пъгъл. Има милиони възможни комбинации. Хармоничен. Не така от едната страна да е много, от друга страна малко. Трябва да бъде хармония, баланс. Публиката и изпълнители, звездата да има този баланс. И между всеки творец той дава и получава. Понеже все пак колегите се пусна и важно да чуем. Да. Всичко ще бъде наред. А мисля, че си дала повече от себе. Всичко ще бъде наред. А мисля, че си дала повече от себе си. На публиката, отколкото си получила. Не, получил Виждаме кадри от Пирин Фоклия, това да е само да ми. се каже нещо конкретно. И мисля и казва и си. Мой приятел бях в Америка. Това, когато отиде в Рилския министер, това директно върху болезнените спазми в корема и бъбреците. Вземете нож, пак. Продължаващите разследвания. Тодоров, здравейте и добре дошли. Какво още ще видим днес в предаването? За духа, който не се предава. Сашка Васева заедно с дъщеря Кристина Елена, която когато отида в Рилския министер, това пожелах да се случи. Искам отново да се върне времето 94-та година. Това беше най-вдъхновяващото време. Мондиал. Нашите златни момчета бяха отвърди света. Във въздуха всички казваха българи юнаци. Така обичаха България, всички се... Има изборно. Те ли се? Имаме... Бяха моята аудитория.